шепнат ветровете. Българка е, първа е по хубост. Българка, по-нежна е от цвете, дето не понася капка грубост. Българка е истинска богиня, в бяла рокля с везани шевици. Сякаш дар от райска градина са изкрите в момини зеници. Българка е песен да запее, птиците в гнездата онемяват. След усмивката й слънце грее, Господ със шепите си е давал. Българка е, първа е под небето, по-красива от звезда вечерница. Българка е, с обич в сърцето, тя белязва сякаш е вълшебница. Родна рече, майна сладка, що звучи напред край мен. Реч на мама и на татка реч, що мура всеки ден. Сязвам ти, когато пая врата стои гриех си. Вечер приказките, тая баба тихо ми реди. Аз съм българка в кавала и съм винаги похвала. Колко горда съм с това, че съм от чудна хубава страна. Страна с велика и културна слава и с книжовна азбука прославна. Тя е дар от Кирил и Методи за българите и славянските народи. Потомка съм на ханове царе реликви, като Аспарух, Борис, Симеон Велики. Потомка съм на Ботев и Апостол Антилевски, които са герои вечни, славни, възрожденски. България се тя нарича и по хубост друга не й прилича. От люката с любов закърмена към нея, с душата се аз винаги по родината копнея. Благодаря. Аз съм българче и силна, майка мене е родила, с хубост и блага обилна, моята родина е мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се нарича, първа радост за мене. Аз съм българче и свободно, в край свободен аз живея всичко българско и родно, любя тача и миле. Аз съм българче и расна, в дни велики славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Добротата е, врабче, в твоите мънички ръце. Щом забравиш да помагаш, знай, то ще ти избяга. Ако бъдеш милостив, ще си винаги щастлив. Добротата заслужава бързо да се препредава и веригата тогава ще е яка, ще е здрава. Знай, че всяка добрина връща ти се след това. Ти прави добро по-много, за да е при теб отново. Той се бужи воровете, брана българското слово, като разсеяно от цвете се разцъфне пак отново. Накри се улиците стари, силите се напестират, силите се буквари, българския дух крепили. Незнайно се помни, че България е жива, на будителите скромни, българинът китка свива. Обичам те, родино, пролет, под знаките зелени и с първите цветя на бори през първи слънчев ден. Обичам те, когато лято, жетата позлати и жетва закипи в полята и морно дишаш ти. Обичам те, когато есен, под бистър небосвод, събира плодовете с песен работния народ. Обичам те и зиме бяла, с дълбоки снегове, и когато пак се разцъфтяло, но с нежни цветове. Когато тиха и безбрежна, до своето сърце затопля майчината нежност най-малкото звънце. Обичам те, родино моя, и всеки ден и час. Готов съм свободата твоя да браня вярно аз. Пак земята стана бяла, пак задуха луда хала, избрава да се спаля. Облаците поиздупа и се спука в няк затрупа, место в топлата хралупа. А поклонки и върценки, вместо птиците дружинки, са накацали снезинки. Пеят весели деца, светят чистите лица, изпозори в ръцете, с клонцата и розно цвете, дружно вием вечи за безмъртните предци. Днес е празник най-велик, ден на нашия език и славянските народи, ден на Кирил и Методи. С техни букви всеки ден ние пишем и четем книжки, български, чудесни, приказки и родни песни. И в ръцете с розно цвете ние кичем ликовете на учителите братя да ги слави по земята.
Вредом докъдето стига, родна реч и родна книга. Бога се обича, не сте понали зелен. Бога се рича, повара за мене. Не те напущах, нося те в сърцето си, мечти и спомени детето си. Сънувам аромата на лепите ти, как летец и съм боса по травите. Най-чудното зелено на палитрата. От всички ти си ми най-светената. Дочувам още как се цвят тополите, изправили снаги на бук-бук неволите. А там далече в родния сакар кръжат шоколите над пътеводния ми фар и зорко отпетят следата, да не се затреят две пели сняг земята с томбовие. Дедите ми са горди като теб, кипи кръвта ми с техния завет. И колкото и пъти стоята изминавам с друга, никоя не те срамнявам. Една е майката, една родината, не те напуснах, за сърцето си зазидана. На славянските народи, стари времена, дали Кирил и Методий, златни букви писмена. Те ни дали светлината, пазили от беда, писат схемите на света, децата с българи и свобода. Хубава си, татко. Имаш сладко земен рай, сърце младо и невинно. За тебе трепката играя. Мили ми са планините и на север и на юг. Драги ми са равнините, набраздени с наши тук. Но остава ми сладка дума, ще да бъде този град. Дето Дунав, Вардар, Струма и Марица си текат. Дор на небо, ясно слънце, дор на очи, свят живот. Ще обичам аз от сърце тази земя и този народ. Слънчо гледа, слънчо гледа, грейнало от небето. Слънчо гледа, слъпна в полето. Слънчо гледа, слънце сред полето. О, майко моя, родино мила, защо те е жално, тъй милно плачеш? Каза и ти, птица проклета, на чий гроб там тъй грозно крачеш? О, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна родина, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо, край град София, сърчи, аз видях черно бесило. И твой един син, България, виси на него със страшна сила. Карва над грачи грозно зловещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят Бог горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят трънни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб с кръв на сърцето. Бог ли пръсна свод глаза от небесния алтар, цъфна златен джухар на цветята весел дар, даже части златар майстор, опитен и стар, вместо да от твой цар иска този минухар. Приказка чуда ме носи, пее кремен светът, птица с кръцата боси, птички над ме летят, блесна слънчева в радост, перо за откричели, пълни гора с младост, всичко в песен звъни, колко скъпо родино, ти с най-светлия рай, в тебе живее щастливо, в тебе щастлива без край. Ти все тъй малка си била, но и огромна си, защото побра орловете крила и крачката на своя Ботев. Земя на слънце и на креп, щом нещо ти покрита мата, аз тръгвам като дух и с теб подир духа на караджата. Нашето небе е той дълбоко, нашите звезди са той големи, но земята наша е безкрайна, събира цялата сърце ми. Ти ли, моя майка, си направи тази обич толкова голема, че света в нея се побира, че света в нея равна няма. Ще прегръщам с обичта си, майко, нашата земя с цветя покрита, с пресен дъжд на пладна оросена и с дъга на златен сърп извита. Ще ми греят право сърцето в златно слънце, ниви позлатени, утрин право сребърна зорница, в топла вечер облаци червени. Имам си родина и над нея денем грее синьото небе. Вечер светят звездни голюлеи и гаси ги сутрин светъл ден. Но когато нощем се завръща,
на страхите тъмното боел, чувствам как до родната ми къща дебне врат в ръката с парабел. Учеше ме майко, ти с принци, да обичам всички като теб. Бих обичал, майко, бих обичал, но ми трябва свобода и хлеб. България, за кой ли я не знае, на здравето на розите я охае, в небето всяко берят планините, като море съседни равнините. Земята раздазига благодатно, най-сладки плодове и грози златно. Най-хубавите песни тук се пеят, най-светлите звезди над нея греят. Аз казвам името ти кратко и зная колко си голям, като бегратката на татко, като свинката на мама. Аз Снежинка се наричам и децата най-обичам. С мекичките си крилца топля житните звънца, а облакът или капчулка да ме няма вече тука. Бързо през реки полета към рекички морета. Ако някой ме пита, какво е родина, ще му дам да опита оздрява капина. Ще ми да каза ухай, като дреха на мама, като детска сълза, мила светла голяма, като стъпки на татко, който вечер се връща, като бабино сладко, като дядова пуста. Днес рисувам боицки, ей това на картина, на показа във всички какво е родина. Ти си ти, но малка си била, но огромна си, защото побра орловите крила и крачка на своя подив. На слича и на креп, що нощем ти покрие темата, аз тръгвам като дух из теб, подир духа на караджата. Яна дойде дядо Кава, след теб да викнем, запея, песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи, за Чавдар страшен хайдут, за Чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника, да чуят моми и момци, по зборове и поседенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви е деца раждала, ражда и сега, българка майка юнашка. Какви е момци хранила, храни днес нашата земя хубава. Ах, че мен дядо додея любовни песни да слушам, а сам за тегло да пея, за тегло дядо, сурмашко, и за своите си кахъри черни ядове. Тъжно ми е, дядо, жално ми е, ала засвири, не бой си. Аз нося в сърце юнашко, глас имам меден за горски. Ако ме никой не чуе, песента ще се пронесе и гори и горища. Горите ще я поемат, горища ще я повторят и тъката ми ще мине. Тъката, дядо, сърце. А който иска, та тегли. Тежко му нима ще кажа, юнакът тегло не търпи. Ала съм думал и думал. Блаземо, който умее за чест и воля да мъсти. Добро му добро да прави, лоша с ножа по глава, пък ще се пигна песента. Кой не знае Чавдар войвода? Кой не е слушал за него? Чутбаджия ли изедник или турските седари? Овчарни по планината или пък лети си от маси? Водил бе Чавдар дружина тъкмо до 20 години и страшен беше хайдутин за чутбаджия и турци. Ала за клети с маси крило бе Чавдар войвода. Зато и му бе песента. На странджа бе гората, на Ирин бирин тревата, меден им кавал приглаша, от цар играла до сръбско, и с ясен ми глас жатварка, от бяло море до Дунав по Малийски полета. Един бе Чавдар войвода, един на баща и майка, един на вярна дружина. Мъничък майка остави, глупав от татка отдели, без сестра Чавдар, без братец, нините някой роднина. Един сал, войка и зедник и деветмина дружина. Хлапак 12 годишен, овчар го даде майка, по чужди врата да ходи, на чужд хляб да се научи. Но стоя Чавдар, що стоя, стоял ми от ден до гладно. И какво да ми спечели? Голям армаган на майка, те с тежки думи отрова. Що ме си майка продала на чуждо село Арката? Овци и кози да паса, да ми се смеят хората и да ми дъмат в очите. Да има баща войвода на толкова смина дружина. 3 кази да я наплашил, да владе и стара планина, а аз привуча да седя, и то с юрмашки и зедник. Какво билете му да бавя? Час по час да ме нахопва, че съм се и аз уволчен, че човек няма да стана, а ще дъвния в тъмница и ще ми капнат месата на карабейна кола. Проклет бил човек, войка ми, проклет е майко, казвам ти. Неща при него да седя, погледите му да бавя и крастите да му завръщам.
При татка искам да ида, при татка в стара планина, татко ми да ме научи, на къвто искам занаят. Заби се, майка, за Мая, камо ти пада на сърце. Гледа си в очи чантара, в очи черни, големи, гладен от глава къдрава, и Рада гледа да плаче. Чантаря плахо изгледа, и със сълзи и той научи, майка си плаче и пита. Кажи ми, Мани, що плачеш? Дали са така хванали или убили, да ти си Мали остала, сирота, гладна и жълна. Прегърна майка чантара, в очи го черница луна, въздъхната му подума. За тебе плаче чантаре, за тебе дете хубаво, писано още шарено. Ти ми си синко едничък още маничък, а лоши думи хутуваш. Как ще те майка прижали, да идеш синко с татка си, хайдутин като ще станеш? Татко ти с нощи подял, за тебе синко да пита. Много ме и съди да хопал, що съм те синко пратила при вуйча ти, а не при него, да види той, че има хубаво дете иначе. Далеч ли да го проводи на книга да се изучи или хайдути направи, от планината да ходи. 300 изаръци заръчал в неделя да те проводи на хайдушкото сборище. Ще идеш, синко чантаре, едничко черна майка. Ще идеш утре при него, ала те клетва заклина. Ако ти е мила майка ти, да плачеш, синко, да искаш, с дружина да те не води, а да те далеч проводи. На книга да се изучиш, майца си писма да пишеш, кога на бойбето отидеш. Рикна ми чантара от радост, че татка си ще иде. Страшни хайдути да види на хайдушкото сборище. А майка, явно жалостна, дете си мило прегърна и пак да зарида да плака. Родино мила, от тебе днес съм тъй далече. В страна различна, с приятели добри. Животът бурно ни повлече, успех да търсим с чужите борби. Душа трепти и мира ми не дава. Защо бе, мама, тук с нас и ти? Не знаеш ли, кръвта вода не става. Боли ме мен за нашите съдби. Къде са нашите планини зелени? Къде са тучните поля? Да гледам аз с очи засмени, така ми липсва моята страна. Българио, те знаеш, ще се върна. С мечта аз уча и раста. Земя прекрасна, роднини да прегърна, сърцето да разпаля пак жърта.